В днешния епизод ще се обоснува най-възпитано кои паметници в България трябва да отидат в музей, кои улици трябва да се преименуват и защо в това няма нищо антибългарско или антидържавно, а има просто непреклонно желание за възстановяване на историческата истина. Господа управляващи, изгледайте това видео. Преди да съм започнал, абонамент за канала ми, камбанка за канала ми, за да може моите видеа да излизат винаги първи и да достигам до все повече хора в тази платформа. Включително ви напомням и да влезете в моята Telegram група, тук е така, където обсъждаме едни такива самишленици, какви нови неща да коментирам в канала Чефо. Благодаря. Дами и господа, сега на вашето внимание представям Моча. Този паметник трябваше да го няма отдавна. По примера на взривения мавзолей на Георги Димитров, по примера на махането на петолъчката от партийния дом, по примера на махането на Ленин от мястото на днешната статуя на София. Учено, учено, недоучено, както казваха даскалиците едно време. Именно недовършената декомунизация в България е част от изначалното ни неразбиране на историческата истина, което неминуемо резултатира и в общуването между нас, и в народопсихологията, и на избори. Сега за всички трезви и непристрастени към употреба на лепило, хора, на които явно не им е ясно защо Моча трябва да бъде демонтиран и пратен в музея на социскуството в София. Браво, само това не съм очаквал от тебе. Първо и най-важно, той е фейк нюс. Няма такова нещо като освобождение след 9 септември, бе, мамо стара. Има окупация. Неведнъж съм говорил за това, сега няма да задълбавам. Второ, символиката. Не може паметник на, забележете, чужда армия, не българска, чужда, не българска, чужда, да е 4-5 пъти по-висок от паметника на Апостола на свободата в столицата. И трето, за да превърнем ето тази спокойна, но видимо прекалила с ударите с тъпола в главата, уважаема дама. За мен, ако не е тоя паметник, нямаше да има България. В един истински разярен бик, достоен за наследник на една позната нам нейна предшественичка на поста Русороп на годината. До сега ни изучи Българската социалистическа партия! А сега кой ще ни даде пари? Позорно мълчите! Сега на мен три неща ми направиха впечатление покрай последните събития около Моча. Първо, инстинктът за несамосъхранение на Костя, който реши да се ежи на феновете на Левски, направили логичен флашмоб пред Моча. Абе, Константинчо, ми не се еба с футболна агитка, бе, ойфам, че. Още по-малко с тази на един от двата най-харесвани футболни отбори у нас. Зъби ли се плюят, ректум ли се шие после с извинение? Не знам. Не те е срам! Две. Реакцията на кремълската пропагандистка Скабеева, която след изпочупването на Моча определи България в Телеграм като, забележете, Украина 2.0. Много ти разбира тебе тиквата. Госпожо Скабеева, заповядайте с трите си рибарски лодки да ни атакувате, както атакувахте Украина 1.0 и ще видите как рязко ще ви се стовари цялата натовска мощ. И вашия инстинкт напомня този на Костя, на несамосъхранение. И на трето място решителността на Фандъкова, която заяви, че Моча ще се премести и че 3-4 палатки няма да попреча. Само така да вметна, че Данчето управлява столицата за време, в което три поколения в квартал Столипиново се сменят и все така можеше пък леко да й хрумне, нали, евентуално през това време да махне тази бетонна безсмислица, ама не. Тази тема те първо ще търпи развитие и сега има малко по-важни неща, например да сложа и аз нещо в хладилника. Спонсорът на този клип се казва Surfshark VPN. VPN от виртуална лична мрежа. Знаете, че това сменя вашия IP адрес и ви добавя една допълнителна защита по време на вашето сърфиране в интернет. Една от най-готините функции на Surfshark е Surfshark Alert. VPN-ът ще ти сигнализира, когато твоя персонална информация е изтекла някъде и това най-често се случва, когато ти ровиш в кофти сайтове, в лоши сайтове и Surfshark Alert ще ти така предотврати допълнително изтичане на информация. Моят личен съвет е направо да си вземете Surfshark One, което е апгрейднатата версия на Surfshark. Тя включва в себе си и антивирусна програма и имайте предвид, че разликата между двата абонамента на Surfshark и на Surfshark One е нищожна. Отделно знаете, че с VPN може да избягате и ценовата дискриминация, когато си пазарувате самолетни билети, защото цените за отделните дестинации от различните места са различни, така че може да финтирате тези сайтове, като се направите, че влизате, да кажем, от Русия или от Америка и цената за вашия
самолетен билет да бъде различна. И не на последно място, повече филми и сериали в платени платформи като HBO, Netflix. Знаете, че всяка страна има своя собствена галерия с филми и сериали и посредством VPN ти може да проникнеш съответно в всички тях и да гледаш абсолютно цялото съдържание за всички държави наведнъж. Правите си един профил, после може да го използвате на абсолютно неограничен брой устройства, телефони, лаптопи, таблети, каквото ви е кеф, а с промокода ЧЕФО имате и 3 безплатни месеца. Мерси. Ама ЧЕФО, как така ще махаш паметници? Това не е патриотично. Ти си антибългарин. Всъщност, ако трябва да се обоснува като зрял човек и абсолютно истинска алфа, ще кажа само, че те започнаха първи. През 79-та при строежа на НДК именно комунистите разрушават мемориалната плоча на 1-и и 6-и пехотен полк, за да демонстрират пословичната си липса на усет към красивото с безмозъчно тягостния 1300 години България. Комунистите също сменят толкова много български имена на градове и улици. Добрич става Толбухин на името на с нищо не заслужилия маршал Толбухин, Монтана става Михайловград на името на функционер на БКП, брато, ладно. И още, и още, и още. Другарите разрушават също десетки царски паметници, да не би народонаселението пък да си припомни нещичко за дните между двете световни войни. И именно БКП са експерти по заличение на народната памет. Не виждам нито една причина да имаме дори капчица толеранс към фейк нюз паметниците им. И да се знае, ако преди 89-та е създаден паметник на бележит българин, допринесъл за нашето развитие като нация в една или друга област, кой съм аз, нещастен, мръсен влогър, да определям кой да се маха и кой не. Келеш. Ако обаче говорим за паметници, величаещи личности, останали в историята, само защото са величаели силните на деня, разбирай, властта, моите извинения, по-добре с тях да напълним 10 музея на комунизма, за да запомним какви тъпи парчета са ни дърпали юздите. Мочо е само върхът на айсберга всъщност. Какво правим обаче със същия паметник в Пловдив, известен като Альошата? Купчина камъни, също разпространяваща фейк нюз, величаеща не Стефан Стамболов, не Панайот Волов или Караджата, а някой си Алексей Иванович Скурлатов, жител на Република Алтай в Русия, някакъв случайен свързочник по времето на Втората световна. Що ще е този рандом на най-красивото и видно място в Пловдив? Аре, кажете ми сега, смисъл, сериозно ли това нещо е още там? Ако искам да разходя в Пловдив някой чужденец и той загледа Льошата, аз какво по-точно да му кажа, искам да попитам? Ми, брат, това е много велик местен герой, отдал живота и делото си на майка България. Той е работил по възстановяването на телефонната линия София Пловдив през 44-та. Търпението ни към такъв булшит трябва да е на кота нула, защото става дума за нашата градска среда, нашите ценности и нашия завет към идните поколения. Алексей Иванович Скурлатов ли по дяволите е най-голямата пловдивска личност? Ай, моля ви, ако искате пак да сложим паметника на Левски в този град за сравнение и ми кажете сега, не е ли това пълен тар? Скъпи майни, сега е моментът за гражданска позиция, пък колко вярвам във феновете на Ботев и Локо, идея си няма. И за да може обаче унижението да е пълно, 33 години след края на комунизма си имаме и Альоша в Бургас. Той също периодично е заливан с червена боя, по примера на Моча в София, което ни навява на още една мисъл. Тези паметници далеч не обединяват, те разединяват обществото. Аз не помня паметник на Раковски или Каравелов да е изцапан. Защо ли? Не знам. За сравнение отново слагаме паметника на Левски в града до този на Альошата и питам, такива ли сме бълъци? Честно. Аз като варенец пък се гордея с парк, паметник на българо-съветската дружба в квартал Почивка, най-големият в цялата Варненска област. Тук направо просто да не слагаме паметника на Левски в града, че хептен вече ми става обидно. Първата копка е направена през 74-та и разбира се всичко е построено с доброволен труд. И как партийните функционери ще плащат? Дай по-добре да изедем почивните дни на народонаселението. Състоянието на паметника от години е плачевно и окаяно и е въпрос на време някой да пострада за това. Моля ви, докато е време,
айде и той в музея. Освен тези паметници, величаещи чужда армия в родината ни, има още стотици. Хиждане, пропускаме братската могила в Борисовата, ай въз, ако може. Всичко отдо. Паметника на съветския войн на булевард Черни връх до хотел Хемус, ай въз и ти. Отдо. Просто не искам да броя, че ще излезе, че паметниците във възхвала на армията на СССР са повече от тези възхваляващи нашата собствена. По села и паланки има още безброй такива отблъскващи, потънали в корени и забравени от Бога мемориали, плочи и призраци от миналото, които в 2023-та символизират само едно – смразяващо чуждопоклонничество и истинско отричане на нашата същност като народ. Господа управляващи, няма по-правилен момент. Декомунизация веднага. Известно, че аз пари нямам. Ясно, че тук спонсори трябва. Драги зрители, това, което правя, е работа на пълно работно време. Не снимам пранкове, предизвикателства или чаленджи, как ям само кафява храна 24 часа. Съдържанието ми не е политически коректно и няма как да се радва на изобилие от спонсори. Ако искаш да продължа да съществувам тук и посланията ми да достигат до все повече хора, стани абонат в Patreon. Така ще гледаш видеята ми преди качването им в YouTube, както и още специално съдържание само за теб. Дари еднократно в PayPal на chefroma@gmail.com или директно в Revolut, като просто сканираш този QR код тук. Удари YouTube бутона Thanks за хубав ютубърски бакшиш. Разширяваме темата отвъд соцпаметниците с крайно противоречивите наименования на някои български улици и булеварди. Тук дори не става дума за комунизма, колкото за личности имали, ако не вредна, то поне спорна роля за нацията ни. Започваме с любимия наш граф в центъра на София. Улица граф Игнатиев е една от емблемите на града. А кой всъщност е той? Представи си го, че това е тогавашната Митрофанова, сателитът, изпълнител на Москва, само че с много повече власт. Той винаги е представял интересите на Руската империя и никога не е отстоявал българските такива, и в това няма нищо неестествено или лошо, все пак човекът си е руснак. Погрешно е обаче ние да го героизираме. В навечерието на руско-турската война той пише в своите записки: за да бъде властта ни здрава и да не изисква постоянно извънредно напрежение от наша страна, е необходимо постоянно нравствено подчинение на съседните области и да превърнем българското и гръцкото население от една страна и арменското от друга в послушно уръдие на руската политика и в постоянни съюзници, като унищожим всякаква възможност за преминаването им във враждебен лагер. Графа е гледал на нас точно като на крепостници, както между впрочем ни третира и Елеонорка днес. Игнатиев подписва бутафорния Сан-Стефански мирен договор, бутафорен, защото всички предварително са знаели, че номерът с голяма България няма да мине. И дори Русия да го е искала, то е било от нейните имперски цели за завладяване на Константинопол. Това брат за брата, само защото сме християни, е най-големият фейк нюс. Между впрочем, преди да се тупаме в гърдите с най-българския 3 март, да припомня два неоспорими факта за датата. На подписването на Сан-Стефанския мирен договор на 3 март 1878 между Руската и Османската империи не присъства нито един българин. Граф Игнатиев, който го подписва от руска страна, не си прави труда да покани нито един представител на страната ни. Черна гора, Сърбия и Румъния извоюват своята независимост с този договор. Само България остава зависима от султана и е задължена да плаща годишен данък трибут като трибутарно княжество. Защо три наши съседни страни извоюват своята независимост на момента, а ние успяваме чак цели 30 дни по-късно, питам аз. То не е само да ни капе лигата в благоговение и да крещим Русия на шипка. Трябва и малко критичност и точен прочит. Толкова за тази най-героична българска дата. Много историци спорят дали Игнатиев е можел или не е можел да предотврати смъртната присъда на Левски. Една от теорията е, че графът всячески е спъвал освободителното ни движение, защото самият Левски е искал независима България, а не сателит на Руската империя. И от дявола можем да потърсим помощ. Но първо трябва сами да си свършим нашите вътрешни работи, а след това да молим други да ни помагат. Пише Левски година преди да бъде обесен. Русия обаче държи да дирижира събитията в България, а не да остави подготовка на каквото и да е освобождение в ръцете на самите българи. Както съм казвал и друг път, най-добрият лакмус за истината в даден казус е отношението на русоробите към него. И стане ли дума за руски интерес, винаги се пуска наш пръв приятел Костя да си джавка класиките. Костя е мобилизиран преди няколко месеца да брани паметника на граф Игнатиев във Варна.
Някой от изродите от доносническа България, някой от тези изверги е дошъл и е хвърлял червена боя. А, пак червена боя, просто не мога да повярвам. Да попитам все пак риторично. Ако една личност имаше абсолютен и безспорен принос в историята ни, щеше ли да получава такова отношение? Костя! Умело избягва и една малка думичка секунди по-късно. Те превръщат символите на освобождението на България, като граф Игнатиев, наричан с обич и любов от целия български народ, графът на българите. Графът на българите по-рядко, нека да направя една малка поправка. Всъщност той е познат дори в руската преса по това време като руският граф на българите. Салата е едно, руска салата е друго. Рулетка е едно, руска рулетка е друго. Много ефектно. Обратно, София доста голяма символика има в това, че продължението на графа е булевард Драган Цанков, на който не случайно е и посолството на Руската империя у нас. Драган Цанков е един от най-отявлените русофили и съответно българофоби у нас след освобождението и не случайно Раковски казва за него във вестник Дунавски лебед. Недостоен подкупник и предател на отечеството. Заблуден лъже българин. Някак си аз на Раковски мога да му се доверя. Първоначално Драган Цанков е родолюбец и русофоб, който се бори против имперската политика за завладяване на Балканите. После обаче идват парите. Той започва да получава персонални помощи за издаване на вестник, с който да пише против българския княз и правителство. Това разбираме от книгата Авантюрите на руския царизъм в България от 1935, от която става ясно едно. Драган Цанков, Тодор Бурмов и Марко Балабанов, българи, разбираш ли, чието снимки даже ги има в учебниците по история, какви, без извинение, корумпирани колета са били, продавайки се за десетки хиляди франкове и рубли. Те са били на хранилка, за да говорят това, което иска от тях империята. Точно както 140 години по-късно правят московските мегафони у нас. Нищо не се е променило, а не е ли в момента същото? И с някои родни YouTube канали. Хора, ако случайно мислите като мен, шибнете нещо по револют, да мога поне си платя тук тока, лампите и така нататък. Ето тук ти е QR кода. Мерси. Булевар Дундуков, София. Дундуков Корсаков е императорски комисар в България, началник на временното руско управление след освобождението. Нали знаете? Не могат да ни оставят тук така да се оправяме сами. Трябва те да си ни оправят първо. Не случайно първият български екзарх Антим I казва именно на княз Дундуков: вие хубаво си ни освободихте, но от вас кой ще ни освободи? Руснаците както през 1878, така и през 1944 все ни освобождават, а те реално си ни окупират. Член 22 на Берлинския договор гласи: руската окупационна войска в България и източна Румелия ще се състои от 6 дивизии пехота и 2 дивизии конница и няма да надвишава 50 000 души. Тя ще се издържа от окупираната страна. Моите уважения, това не е свободна България, това е Задунайска губерния. Значи какво излиза прословутото временно руско управление, което в никакъв случай не е окупация? Хич не ни идва дюшеш, идва си с цена. Ебем ти свободата, брато, щом 50 000 души за 9 месеца трябва да са на издръжка на младата, изкъсана и изтощена от въстания българска държава. Е, вие срам да крадете от хорския труд! Това е изчислено на 32 тона злато или 90 милиона златни лева, но 30 години по-късно Стамбулийски преговаря с болшевиките да бъдат опростени и България все пак заплаща едва 27 милиона тогавашни лева. Значи какво излиза? За свободата си плащаме на турците с кръв, на руснаците с кеш. Е, това е брат за брата и братя вовеки. Минавайки по улица Шишман в София, можем да кривнем и по улица Аксаков. Руският публицист Иван Сергеевич Аксаков рязко се противопоставя на Съединението от 1885, за което Захари Стоянов го пита посредством трибуната на вестник Независимост година по-късно. В 24-ти брой на своята газета вие казвате ясно и открито, че всяко тържество на българите е смърт за Русия, че балканските държави не трябва да имат нищо свое, че те трябва да бъдат притежани на русите, или по-ясно казано, че трябва да се погълнат от вашата държава. Колко сте жестоки покровители. Няма според мен по-голямо Захари и да, факт е. Всяко тържество на България е смърт на Русия. Това са дословни думи на Аксаков от 1885 в брой 24 на вестник Руси по повод героичния ни акт на съединението, напук на Сърбия, напук на Русия и напук на всички. Как няма да дадеш на такъв приятел на народа ни името даже на цял български град?
Варенското Беверли Хилс, Аксаково е кръстено именно на него. Боли, не боли, това е истината. И за мен най-фрапантното, символът на София и най-известен храм в България да носи името на чужд светец. Защо катедралата Свети Александър Невски не е Свети Иван Рилски, Свети Свети Кирил и Методий или Свети княз Борис? Що ще някакъв си Невски там живял преди 900 години в средновековна Русия и с нулев принос за страната ни? Разбира се, че има връзка с окупирането ни от Руската империя, освобождението ни от Османската империя. Все пак трябва да сме признателни. Щото само паметникът на Александър II и булевардът с неговото име в неговите крака няма как да стигнат. Чий руски паметник си имаме и докторски паметник си имаме. Хиждане, почитаме си. Уважили сме. Колко още? Говорят Москва. Да го кажа направо като турски роб, байгън. И като руски роб, надаела братан. Апропо, паметникът на Александър II е срещу мястото, откъдето поне привидно се управлява цялата държава. Колко по-голяма почет от това, извинявам се много. Така наречения, между другото, цар-освободител, обаче не е освободител, защото ни е освободил, а защото отменя крепостничеството в Русия през 1861. Тоест, освободил е други. Ние вече доказахме с член 22 от Берлинския конгрес, че не са ни освободили, те са ни окупирали. Обратно за Невски, храмът наистина се е казвал за 5 години Свети Свети Кирил и Методий. По времето на Първата световна война, когато България и Русия са противници, Фердинанд взел решението след руски бомбардировки над Варна. Обаче, да не си помислите нещо, това са брат за брата бомбардировки. Даже на всяка бомба са лепили стикер с български лъв и руска мечка, да могат варненци така да гинат от дружба. Не от неприятелски огън. И ние обаче им влизаме брат за брата с конния полк на генерал Иван Колев, който в Южна Добруджа кара руснаците сами да си говорят и ги унижава по всички възможни военни параметри. Няма как да се очудя, че Софийската гимназия Максим Горки всъщност не винаги се е казвала така. До 1952 тя се е казвала именно генерал Иван Колев, но осъзнавайки какъв шамар в лицето на Кремъл е подобно име, комунистите преименуват гимназията на руснака Максим Горки и аз напълно ги оправдавам. Българският герой сигурно още влиза в кошмарите на руски военни. Темата на видеото обаче е декомунизация, а не дерусификация, затова ще ви кажа любимите ми две улици в квартал Изток в София. Пиер Дегейтер и Еужен Пуатие. Това били, брато, създателите на Интернационала. Ей, това е парчок. Създателите на тази песен имат пряка връзка с съдбините на българите и даже е хубаво да им дадем по едно булеварче, така да си имат в центъра на София. Даже, според мен, най-добре да ги сложим така пред Софийския университет и да разкараме оттам някакви такива маргинали като Евлоги и Христо Георгиеви. Ако мислите като мен, един лайк на видеото и задължително една камбанка. Ако все още нямате такава, па трябва и първо да се абонирате, па всичко това е много важно, за да може подобно видеосъдържание логично да достига до все повече хора. Мерси. Има още десетки спорни имена на улици, градове, квартали, храмове, села и паланки. Десетки обидни и позорни паметници у нас. Всеки опит по възвръщане на историческата справедливост среща лют отпор. Видно е едно. Ако някой българин рече да поиска свободна и независима България, той вече не е българин. Той е предател, американски агент, буржуазно-капиталистическа оттрепка, отпадък и така нататък. Чухте ли последните ми две изречения? Чуйте ги отново. Ако някой българин рече да поиска свободна и независима България, той вече не е българин. Той е предател, американски агент, буржуазно-капиталистическа оттрепка, отпадък и така нататък. Мислите, че това са мои думи? Грешите. Това са думи на Георги Марков, изречени в задочните му репортажи за България преди около 50 години. Половин век разлика, виждаме как нищо не се е променило. Радев, Костадинов и всички кремълски говорещи глави у нас използват риторика, доближаваща се до изразните средства на БКП от преди половин век. Те искат да ни вменят, че желанието за справедливост и историческа истина те прави чуждопоклонник. Не те прави чуждопоклонник. Правите патриот. Половин век разлика и вместо да гледаме към производство на летящи коли, ние все още не можем да затворим окончателно една черна страница в родната ни история. И все пак, по-добре късно, отколкото никога. Господа управляващи, моча не стига. Моча трябва да е само началото. Декомунизация веднага. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Бъдете будни, смисъл има.